Извинете, че спрях видеото. И сега да видим какво ще стане. О, и на моя екран, т.е. на телефона ми, лагва, заради което ще ми отнема малко повече време да кача видеото, тъй като трябва да го обработвам FPS-а. Така поне ми каза моят приятел как да го правя. Заради това ще качвам малки видеота, но поне няма да лагват. Това е добре. И ще качвам по много наведнъж, а не по 5 видеота само за една седмица. На ден по едно. Супер късметли. Имаме най-големите бокуци. Включително купър, шурикени, които се заминават, гранати и остава само. Не знам дали се брои, ако използвам бомби, за да чупа Не се сещам как се казваше, но мисля, че боксчетата, които са в Corruption и в Crimson, тъй като тях не може да ги пипте без по-добра кирка. Дано имам късмет. Дано. В момента не обирам роди, тъй като вижте ми кирката. Толкова бавно копая, че нямам да има. Даже е по-добре да използвам меча, отколкото копието, тъй като е бавно и кнокбака не е толкова голям. Това кнокбаква малко, по-малко от копието, но поне е бързо. И това е за сега. Поне се радвам, че имам Snowbile, който има Corruption. Идвам да самоубивам, тъй като е толкова малък и посред нищо има Corruption. И в момента се забих. Добре, ще поне имам Magic Mirror. Това ще ме спаси. Давай Magic Mirror. Само така. И това е за сега. Аз трябва да играя само с оръжия, които могат да цепат само от близко, които да бият melee damage. Всичко, което пише, че бие melee damage, е позволено. Всичко, което бие range или magic или damage, не се брои. Ако го направя, трябва да си изтрия героя из света. Тъй, че не трябва даже и да умирам. Това си е чист хардкор. За мен. И за другите, които го играят. Например, Юремир. Той е комплитнал абсолютно всичко на Терария, като го е качвал сам на видеота и е бил съмънър. Бил е Low Flash само с едно малко слаймче, което би по 6 кръв и с една пръчка, която би по 20 кръв и пуска 2 облака върху него. Това е много трудно, мога да кажа. Тъй като в началото, когато играеш с Summoner, трябва да на таблети и на телефони е много по-трудно, тъй като няма толкова много опнати неща. Въобще ги няма повечето предмети, които ти помагат, заради което е прецакващо. И предизвикаме един наш приятел с Виктор
да играем с някой клас. Той си избра Summoner. Измами още в първия ден. Как няма да го мразим? Ние си играхме толкова честно. Даже той снимаше видеоклипове. Другият приятел, Виктор. А пък той изобщо не снимаше и номереше постоянно и викаше, че не се е зачело. Постоянно ще удреше неща, които е забранено да използва оръжия, които са за други класове. Той много мамише, че просто го дисквалифицирахме, тъй като така не е честно за нас. Толкова много труд да сме положили и той да ни развали хубавата игра. Класа само 4. Melee, Range, Summoner и Magic. Най-добре от всички в момента е Range. Тъй като Рейнджа има снайпер и като вземеш цялата броня и предмети, които да го направят по-добро снайпера, като го реформиш на нещо много силно като Unreal или Rapid, което ги прави по-бързо, иначе снайпер е много бавен, става най-силното оръжие в играта. Би от 600 до 999 с Critical Hit, без Critical Hit би 500. Това е прекалено много. И ако използвате специални патрони, които им намаляват дефенса, т.е. им би повече, това е най-силното оръжие в играта тогава. Освен ако не сте някакви бълъци, използвате най-големите простоти в играта, като Magic Emblem. Биете повече с магически оръжия, а вие използвате Range. Какъв е смисъл на това? Кой е толкова прост? Кой не знае английски? Кажете ми. Толкова е просто. Range, Damage. Magic, Damage, Melee, Damage. Не знам какво сложно има. Макар че няма Summoner Damage по някаква причина. Обаче пак има клас Summoner. Това е странно. FPS ми са фиксна. В момента не лагам толкова. И пак се върна. Стария хубав флаг. Как ми липсваше. Идва ми да се гръмна. Поне се не лага толкова много на телефона ми, което е супер. Леле, много голямо късметлия съм. Само колко много роди има. Мисля да кача няколко видеоклипа за тази седмица, тъй като утре отивам на село и ще се върна чак неделя и няма да мога да кача видеоклипа през това време. Заради това съжалявам, но така ми се падна. И очаквайте другите видеоклипа да ги снимам с аудио, обаче мога да говоря много тихо, тъй като така съм роден по природа.
Не мога да викам силно. Какво още да кажа? И предизвика приятеля да ми играе само с рейндж, т.е. може да използва само лъкове, пушки и шурикени, бомби и такива. Аз мога да използвам само всичко, което би мелей, т.е. мечове, кирки, брадви, също така мога да използвам и силни оръжия, като Molten Fury, Fairy Great Sword, Night Edge, Excalibur и ще използвам само един пък, но той не е чак толкова голяма работа. Използвам го само когато нямам достатъчно ресурси, тъй като е много малумно да хабиш толкова много ресурси само за един бос спаунер. Просто включвам, пускам боса, натискам бързо копчето за инвентара, сменям мястото му, оставям го празно и така спаунера се запазва и може да го използваш колкото си искат пъти. Обаче ако сте много бавни, не ви го препоръчвам и без това ще си изгубите спаунера. Ако сте бавни, казвам. Тогава може да използвате тази техника за всичко. Работи за кристали, работи също така и за патрони и за стрели, поради някаква причина. Не, това е друг пък. За стрелите и за патроните е друг пък. Сега ще ви покажа, ако имам стрели. Нямам никакви стрели. Бъга е, когато натисна Magic Mirror и набързо натисна някой предмет, то по някаква причина го изстрелва. Което може да бъде полезно, ако нямате лък и сте малумни хора, че не може да си го направите. Тези капани бяха прецакани, тъй като са наобратно. Какво още да искам? За малко да му смажа 2 скали. Колко се радвам. Добре, че поне не умрях. Не знам колко. 10 минути. Не толкова си мисля аз. Пусни ми този хелмет. Дай го. Имам много време да го бия. Да не умре бързо, тъй като нямам цял ден. Бомба. Това ще ми трябва. Мисля да направя малко. Да си взема малко от другите роди и да използвам кристал. Който мисля да бъде сигурно аметист. Когато умра, пускам този кристал. И така се разбира кога съм умрял и кога не съм умрял. Трябва да си изтрия героя. Още от първи епизод. И малко. Колко се радвам. Очаквайте да направя още едно видео. Довиждане.
Чакайте малко. Този чест проверих ли го? Да ви кажа, поне бъга, който работи с абсолютно всичко. Тъй като гледам, умрях, фиксирам FPS-а на видеото. Какво толкова? Само времето, като аз трябва да направя още един герой, който да бъде мелей. Толкова се радвам от първи епизод. Само заради проклетата скала. Сега поне ще пробвам нещо. Този бъг работи на абсолютно всяка версия на Терария. И не го пробвайте с експлозиви. Може само да си взривите къща. Натискам. Ето. Варих ножа. И това е. От първи епизод смърт. Очаквайте да съм с още по-глупово изглеждащ герой. Пите малко. Знам един бъг за дубликиране. Обаче не знам дали работи в момента. Може да са го пачнали, не знам. Просто ще отира надълбоко. Често. Поне знам, че съм фейнал на първи епизод само заради тъпата скала. И сега съм мъртъв само заради една скала. Да направя ли някой друг клас или същия да си остана? Какво да избера? Да остана същия клас. Или друг клас. Предпочитам рейндж пред мелей. Макар че няма с какво да ги бия в началото. Т.е. трябва да бягам от всичко. Абсолютно всичко. Което може да ме убие. Явно не работи.